за това бездействие. Няма обяснителна причина, не ми харесвате. Плетете съмнителна интрига, само не дей се прави на ръководителна саира, шот си далеч от върха на хранителната верига. Живота ми е недоизписана книга и само то, който е видял достатъчно размисъла стига. Съзнанието ми е поток от мисли, извора прелива и това крепи ме някак си, избягвайки истината сива. Потиснат и депресира, няма никога да ме скиват. Кофти мисли ме застигат, но мечтите ми не умират. Чувствата топли неистово изтиват и да не ги презирам. Съвестта единствено ме спира, рапирайки прогресирам в една мижава квартира и гледам каквото и да става. Рапа да не спира, гледам да не съм толкова твърди, че от всичко разбира. Вместо да бъда тапира, който обира пешкира в моето съзнание. Дори ада е красив, живеем в огромна илюзия, залъгвайки си, че знак какво това да си щастлив. Си спепеляваш мотив, изразявам със стих моралния си вик и някак останах жив, поставен пред обектив. Мислите ни са палитрия, пейзажа е сив, но неусетно съзнаваш как всичко е останало в архив. Кой е прав и кой е крив? Бате няма значение, стига да си стигне достатъчно адекватно решение. Подлагам на съмнение моето внезапно прозрение, как попадам в астрално измерение, в хоризонтално положение, бат. Кратко описание, признавам странно създание, но поне полагам старание да предам някакво послание. Сякаш изпратен в изгнание, жаден съзнание, се отнасях внимание към това призвание. Извън класната стая, колко жалко. Сега щях да съм отличник, душевно празен, гашник, безмислено, пък фрашка с хинти. Хотелчета, коктелчета, хайверчета, бутилки. Курви, при това елитни аребес. Братле, аз казах аребес. Да, аз казах аребес. Братле, аз казах аребес. О, да, аз казах аребес. Брато, аз казах аребес. Да, аз казах аребес. Сори, ма казах аребес. Мисля, че ще успея без съответната помощ. Даже го знам, смисъл не, че нещо момчета. Ма ще се оправям сам, шепа приятели, прекрасно семейство и яснота в главата, верни слушатели, жена ми, да не забравяме рапа. Далеч неотдавна в играта, с писалка в ръката, първо националния батъл, после успях да изкарам и трака. Постепенно кашнах нивата, изграждайки характер сред развалината, която за жалост тогава ми без редата. Но все пак, ако ми кажеш здрасти, няма да те гледам като нахален. Сери бате пейки, колко ти искаш, Филип, съм приятно ми е на здраве. Ако случайно мислиш, че вземаш шесте шибани точки, вики ги те твоите сте симпатични двулитровки. Да си цепиме фрита с маре голяма за горка, приятна обстановка и да си лафим за нещата от живота. Знам антидота за моралната пропаст, която киснеш да вземеш, да стегаш и те за бета малко да стиснеш, защото е тежко да е кофти, ма по-тежко е да свикнеш. Не какво се правиш, братенце, в този свят не е лесно е да се усмихнеш.